И какво ста, хора? Аз съм Изов Никол Фишинг Долна Лайт и днес ще ходим да ловим на река Тунджа, но две различни общности. Значи първата ще се е на село Баня, там където се ловява постоянно. После ще сме в село Крушаре, там до Сливен. И да, пожелайте ми успех и желая и аз също на вас да имате успех в живота и не само да ви е приятно гледането в момента, да ви хареса видеото, да ви хареса видеото, а после накрая ще кажа да ви хареса видеото. Така, да, ами, наистина надявам се да ви хареса видеото, потрудил съм се страшно много, ходил съм чак до Сливен за вас и за мое удоволствие. Клатушките, които ловя с тях, клатушки, ще оставя всички клатушки долу в линка в описанието. Ще ги видите. Ще оставя линк долу в описанието на всяка клатушка, всеки цвят, всеки грам. В смисъл, примерно лових с CV Fishing Individ 1 грамче. Да, ще оставя долу в описанието, за да можете да ловите такива риби като мене, разбира се, и да можете толкова големи риби и толкова риби да ловите колкото мене. Сега не бяха най-големите, но беше много замърсена по едно време реката и беше ужасно, за което аз лично много съжалявам, че бих път до там, но пак лових, не бях без хич там, така че да, дано ви хареса видеото и пожелавам ви приятно гледане. Хора, днес ще заложа на ето тази CV Fishing клачка, CV Lures, да, индивид. Клачката е 1 грамче. Тук се свирят хората. Клачката е 1 грамче. Днес ще си я пробваме. Подарена ми е от vidraxfishing.com. Който иска да си я закупи, ще оставя линк долу за самата примамка и към сайта, който иска да си такова. Да си разглежда други клачки. Има много добри клачки. И не само клачки, примамки за пастърва, кефал, щука, костур, бяла риба и морски риболов, всякакъв вид риболов има, може и да си закупите даже харпуни, но мен това не ме интересува, защото аз не се занимавам с тях, но който е харпунджия, може да си купи. Ето е клачката, 1 грамче, лилаво с черно цветче. Айде хора, приятно гледаме ви, желая. Хора, тук що, хванахме скобар, ето го, само да го изкарам, хопа, ето го, падна ми кефа във водата. Ето го, хванахме скобар, много красив на клатушка. Чакайте сега само да сложа схванака на гръбни коп, извинявам се. Така хора, хванахме скобар на клатушката. Ето го и него. На клатушката скобар, много интересен. Скобар ли е това, гърбица ли е, не знам точност. Мисля, че е скобар, но много интересна кожа има. Много интересна риба е това скобарче. Ето го. Прекрасно. Ето е клатушката. Хора, вижте още какво кефалче хванах с клатушката. Айде, пускаме го. Избяга. Браво. Ето е още една рибка хванахме. 4-та за деня. Да. Поредна риба, хора, ето я. Пак на клатушката. Ето. Хора, ето още една рибка. Пак на клатушката. Супер! Вече сме на 6 рибки и сега изтървах един много хубав скобар. Ето я и нея. Ето я и клатушката, коя е. На CV Fishing. Чакайте. Айде, обърни се. CV Fishing клатушката. Общо взето спасихме капото с един прекрасен кефал. Сега да го откачим, да го пуснем. Най-нормално, без кохер, мисля, че ще успее. Къде джасно, майко? Къде отиде, бе? Ела така, бе, маник. Втори път е кипчасно, бе. Окей, реално ще ни трябва кохер. Извинявам се за рибката, че малко се бе задържал така. За горе до няколко секундички. Поне в мокрост не е шуста. Айде, бе. Айде, бе. Мале, тая кука, хора, ни пуска. С контър е. Аз знам, че е с контър. Тя се е за кефал. Мамката ни е за пастърва. Сега така ще направя така. Чакай, мъничо. Аре, бе. Така. Само сега да направя така само за малко. Фанахме малко по-голям кефал.
Зад него имаше поне един към 38-7 см кефали. Няколко бяха, към 4 кефала зад него бяха. Вижте го пак с тази клачка, която си ловях. Днеска тя си е успешната. Да, ще оставя линк долу в описанието. Сега да си го откача кефала аз. Майко, чакайте да се разколват, че лошо направо. Така. Чакай, моето момче, чакай. Ще те откача. Така. Ти така съм те забил. Хубав е към 30 см. Майко, аз как съм те забил, не знам, но направо съм ти съдрал зъбите. Мой човек, ти нещо много трудно сега ще трябва да го извадя. Трябва много полека тактическо. Готово. Така. Супер рибка. Сега да го пуснем кефалчето. Хубавото прекрасно кефалче. Хора, още една риба. Поредната с тази клачка. Линк към нея ще оставя за нея долу в описанието. 1 грамче. Супер. Мале. На реката, хора, направо много готино стана тук, наистина. Няма да съм представя. И просто самите кефали започнаха да се борят повече. Много повече. Започвам да снимам. До сега бях спрял да снимам, защото се къпах, ядох, говорех си с един приятели тук и не ходех много да ловя днеска. Но сега нашите се съгласиха да ме вземат, така че не съм се отишъл с автобуса и си е струвало. Опа. Знаете си, да почваме отново да пробваме. Малко ме съмнява, но може пък всяката пусната водата. Имам чувство, че като се пусне реката и рибата започва просто да яде много повече. Се активира и започва да яде. Вижте как се покри острова. Допреди 5 минути 10 можехме да се качим на него без да се намокрим, но то така ли на час бях мокър, да влезам. Казвам за пример за някои други хора. Майко. Мале, тук малко трудно. Пиш бе. Катерим сега. Опа. Ще ми се ходи от яката. Мамка. Има някакъв корен. Чакай се с това. Дечката ще така. Айде. Опа. Айде, отидем някъде другаде. Мале, много съм радостен, наистина. Но това път ще трябва да обикараме постоянно, мамка му. Фак, човек. Защото сега, хора, ще е много дълбоко, ще ме вземе буквално течението. Мале, аз мога да ходя на това. Силно, да. Мога да ходя надолу към бързейки. Майко, там ще бъкам сърба поне вече. За сега. Братле, много се кефа хора, когато е пусната реката, наистина. Много по-добре. Какво става скучно. Много по-добре, реално. Повече риба се лови. По-активирана е. По-големи. Малко се спират да се ловят толкова лесно. Големите започват.
вече не си погреба. Няма някакъв друг кефал. Малко хора тук да мине каква голяма буца изплува. Хора започнаха огромни кефали, бе. Започнаха огромни кефали да има тук. Да не видим. Иди покой. Маленький коротко. Окей, тръгнах си. Ще се опитам от тук да ловя. Хора, много съм радостна, че пуснаха реката. Сега ще трябва да ги търсим по затишията, хора, чрез да ви кажа, защото рибите в момента се държат по затишията. И големите, и малките. Така. Днесна се надявам да хвана някой голяма буца. Да си припомня малко времената от миналото лято. Поредната, хора, ето я. Ето е поредничката. Слагам телефона на гръдника, че нашите са горе и ма чакат. Аз тук ще ловя риба. Какво да направя? Кеф ме е. Охо, аз бая колко съм я закачил този път. Айде, бягай. Браво. Ще направя още някой метане. Без проблем. Аз им казвам до десница тях, така че имам още някой метане да се направя. Последни кастови, хора, правя, не друго, а последни кастови. Оп. Ех, изпуснах я. Мамка му, хора, изпуснах я, видяхте ли? Това маят. Ще да ми е поредната рибка. 7-ма. И 8-ма да дам. Прави се наистина последните кастови в момента, хора. А те са много важни. Оп, нямаме батерия.
започнаха да ми се поддържат малко по малко нещата. Нямам батерията, може да се тръгвам. С 1,2 грама клатушката на Sea Fishing. Даже и такива малки си лови. Ето я. Полека. Полека да не ме облудиш, че направо не знам. Така. Нека я откачим да си я пуснем. Тук в течението я хванах тая рибка. Само да сложа телефона на гърбика. Както не боднал. Ето и рибката. Хайде. Скачай. Браво. Супер. Ами, спасението на Капот днеска почва с тази риба. Няма проблеми. С 1,2 грама кочка, което е супер. Жълто. Е, точно там я метнах и я хванах. Аз почти не я усетих. Кочката обаче прави много добър кастинг с тази костичка 1,2. Къде избегаха? Сумати кефлета. Хора спряха реката и веднага ме задункат те малките. Отново ми хванах такава. Чакайте. Мало. С 1,2 грамчето. Опа. Ето я. Рибката. Трябва да се сложа пана на гърбника, да си откача. Мале, бъй, аз чак на окото се не забил, бе. Избяга, окей. Браво. Веднага на ловство на третото хвърляне тук и бам! Удрят на 1,2 клатушката, сега ще ви покажа коя е цветът точно. На 1,2 клатушката, отзади е беличка, отпред е бяло с розов вкус, с розов брокат, 1,2 такова на Sea Fishing. Ще оставя линк в описанието за нея също. Хора, хванах четвърта рибка, третата рибка не можа да я заснема на T-Surface. Клапчиката на Яри T-Surface, само да видя откачи ли се. Май се откачи. Сега ще видя, няма проблема. Да, откачи се, ето е рибката. Ето е рибчицата. Поредната, хора. 6-та. 5 ще да кажа, 5-та миналата. 6-та рибка, най-голямата за днескашния ден. Пак на T-Surface. Който само сега да... Тя даже се откачи отново в кепа, което е супер. Хайде да пускаме моето кефалче. Хора, 7-ма риба отново на T-Surface. Само да го откача рибчето. Само купичката така. Сега, така. Скачам с телефона на гърдика и почваме да си го откачим сега. Чихо. Чакай, моето момче, спокойно. Няма. Ето е рибката. Айде. Браво. Само да се откача така купичката. Готово. Не е готово, може да прекарване.
То се опле. Ей, удари ми. Беше по-хубав какво. Обувката ми се заби някакво стъкло. Ще му фурил храстите. Не те е хубаво. Ето го кефалчето. Ето го нашия борбеник за днеска. Ето го. С клаточката в сивито. Сега. Решим да го откачим или то се откачи. Да, то се откачи. Окей, хора, кефалчето се откачи. Ето го, красавец. Айде да те пускаме, приятеля. Хора, ето народи крахта. Но цял дет хванах и такъв дръбъсък. Сега да го пуснем. Стой така. Ето го. Ето такива будат цял ден. Хора, тук що хванах още една рибка и тъпите реклами, някакви реклами са се появили, даже и в камерата, смятайте. Пак на клачката. Не може да се снима направо. Направо се махам от котел нататък. Хванахме трета рибка вече. Някакви големи. После ми харесва сега на моите ръгани. Тук по-дълго. Хора, ето хванахме една. Даже заснех удара. Ама... Йоу! Прекрасна. Отново складчето тук на брега. Аз знаех, че са тук по брега рибите, ама... Ето я. Ого, към 25 см ги има. Сега само да си откача, хора. Мале как е нагълтала пачката. Ето е, хора, рибката. Моля се само да не такова ще бъркне леко така в устата си. Ето я. Прекрасно е. Айде му го че не знам какво си. Бягай. Знам, че малко тъпчко е пуснах, но би се ходи долу. Няма смисъл. Почти няма да рибката според мен. Хванахме отново. Това е най-важното, че уловихме. И по много интересен начин. Просто... в интересен, по много готин начин е просто. Айде тук как е? Не мисля, че е малко рибки да има. Опа. Телефонът падна от гръбника. Добре, че го хвана. Просто не бях го сложил хубаво, да не че падна. Хора, ако имах реал някакъв воблер, трябва да се взема. Съдължително ще се взема. ЦЦ, Лилба, такива подобни. Щях да ги смеля. Направо смятна представа. Сега просто не е времето на клачките. Мисля, то е времето на клачки, но реката просто не го позволява много. Но както виждате, позволение без позволение, хич не ме интересува. Ловях клачки и пак ловят. Защото са едни от най-спешните, които имам аз. И аз виждам къде са рибите. Така
Обаче слизам надолу. Хайде. Да видим. Не знаем къде са рибите. И така хора, до нови хареса видеото, ако е така, дайте ни палец нагоре, абонирайте се на моят YouTube канал и да, така, лично мен много ще ме подкрепяте, напълно безплатно е, така че да, наистина много благодаря, че догледахте до тук и очаквайте още видеа. Пак казвам, линк долу в описанието ще намерите закладчиките. Чао, чао!